Здравейте! Днес времето е повече от прекрасно и нямаше как да не се възползвам и да използвам времето от своята обедна почивка, да излезна малко навън, след чист въздух, където да мога да се насладя на своя обяд. Както е казал Хипократ, храната е нашето лекарство. Аз силно вярвам, че за добрия начин на живот, за това да се чувстваме щастливи, здрави, пълни с енергия, храненето е от основно значение, да ни кажа, че е основата. За днес аз съм си избрала стандарт 1 от вариант 1 от нашите предложения. Вие, разбира се, може да направите своя избор, като разгледате предложенията ни за деня на The Catering BG, откъдето може да се поръчате директно, без значение къде се намирате, или да ми се обадите на 0885 611 940, каквото и да решите, ние ще ви очакваме. Сега ще ви покажа моя избор за деня. Това е свежата, изключително вкусна сезонна наша салата, която е с панак, гриловано-сирени халуми и сочни свежи ягоди. Един от най-харесваните и поръчвани наши продукти са изключително сочните ни свински пържолки, които са с мед, горчица и много свежи гриловани зеленчуци. Сега ще ви ги покажа и тях. Ето така изглеждат и в този вид стигат и до вас. И разбира се, най-хубавото си оставям за накрая. Това е нашия изкушаващ десерт. Шоколадово брауни с малини и перли от бял шоколад. Освен че е изключително красив, той е много вкусен. Аз ви пожелавам един наистина страхотен, приятен и усмихнат ден. Чао от мен до скоро. Аз оставам тук сред тази страхотна природа, за да се насладя на своя обяд.